аматьорския бокс, който играе. И полупрофесионално има доста огромна разлика. Не и това само рундовете, а и голите кръста. Там напрежението е малко повече, отколкото при аматьорите. Беше много трудно в първия матч. Мароканецът беше доста корав състезател и имаше малко повече опит от мен. Но това не ми попрече да наделя над него. Господин Рате, както аз го наричам, повечето треньори, така, аз го наричам господин Рате, защото имам уважение не само към него, а към господин Таков. Сменихме малко тактиката. Видяхме няколко мача на мароканеца, веднага след като свърших след като приключих с европейско първенство. Разучихме го какво представлява. И това ми помогна да успея в този матч. Това мога да кажа.